Започваме с разказ за фолклорния фестивал в Видинското село Антимово. Там е нашия кореспондент Калин Иванов. Здравей! Здравейте, честит празник. Казвам честит празник от село Антимово. Намирам се в читалище Развитие 1926, където се организира грандиозен кулинарно-фолклорен фестивал. А на връх Гергьовден остават броени часове до началото на програмата. В следващите 3 дни ще могат зрителите да видят големи имена от фолклорната музика, от България, от Сърбия, фолклорни състави, както разбира се и небезизвестните ансамбъл Българе. Кукерите от Перник също ще бъдат в Антимово в следващите дни, по-скоро в уикенда, но повече за фолклорния фестивал Гергьовден ще разберем сега от секретаря на читалището и от председателя на читалището. Първо да ни се представите, ако не възразявате, първо дамата да започне. Здравейте! Здравейте! Казвам се Цеца Христова и съм секретар на читалището в село Антимово. Да, наистина, само след проени минути нашия фестивал започва. Тази година той ще се простира в 3 дни. Замислили сме много богата и интересна програма за фолклора. Предлагам повече да разкаже председателя на читалището, докато аз повече ще ви разкажа за кулинарния фестивал, който ще се проведе утрешния ден на 7 от 10 часа. Ще присъстват 15 състава от Видинска община, от Кулска община, Бреговска и изненада за тази година за нашите гости от община Никопол. Те са 3 читалища, които ще представят типични ястия на банатските българи. Тоест, освен че ще се танцува, ще си хапва предово. Така и то обилно ще се хапва, така че който дойде няма да сгреши, ще яде, както се казва по нашия край, на корем. Ще има богати трапези с кулинарни изкушения. Отделно ще проведеме 3 вида конкурси. Конкурса за най-красива празнична погача, за най-автентично ястие, за най-съвременно ястие. Ще има конкурс за най-хубавото гергьовско ястие и тук вече на този конкурс ще бъде дадена голямата награда, която я подсигурява читалището в Антимово, но за сега е тайна. Иначе всички други участници получават грамоти и естествено награди. Ще има готвене на жив огън от самодейците в Антимово и група от съседна Румъния, които ще правят рибена чорба. Абе, изобщо аз съм сигурен, че в момента в София в студиото доста ни завиждат, че сме тук. Сега към председателя на читалището. Пламен Станев, нали така? Не ви бъркам. Разкажете за музикалната част. Музикалната част е доста богата. Така че тази вечер ще започнем с 2 състава, които ще изнесат програма фолклорна, нали, танци. След това имаме гости, ще ни бъдат от Княжевац духов оркестър Дармар, които са много атрактивни и нашия край се слави с духовата си музика и слабост ни е тая музика. След като приключате, ще ни гостува Ана Мария. Ще има концерт тая вечер. На другия ден, освен дето спомена Цецка, кукерите, ще имаме и гайдари от пещера, защото гайдарите ще изнесат чеверметата. Ние винаги подсигуряваме и агнета, понеже Гергьов ден си ни е празник на селото и ние го съчетаваме едновременно и празник и фолклорен фестивал. На другата вечер фактически гост ще ни бъде Здравко Мандаджиев, ще има изява и на третия ден ще ни гостуват ансамбъл Българе, те и ще закрият фестивала, като по време на фестивала също са организирани няколко конкурса за най-напет момък, лична девойка, имаме за най-млад, най-стар участник, надигравания
И също имаме голяма награда за най-добрия представил се състав. До сега винаги сме имали такива награди, подсигуряваме за разните, нали, конкурси, които провеждаме, надигравания, и във всяко едно ще има награди, нали, за участниците. И програмата ще е много богата, ще имаме доста състави, които ще се надпяват и ще се надиграват. И много весело, така че който дойде, няма да съжалява, и приканваме всички, които имат желание, нека да заповядат, да видят как едно малко селце умее да се весели и да прави, да, наистина. И крака, и да. Корени. Само секунди преди завършването на това включване, нека да покажем и наградите тук, част от наградите всъщност, които са подготвени. Виждате колко много неща ви очакват, така че тези, които се чудят какво да правят уикенда, може да заповядате в село Антимово, което се намира на няколко километра от Видин. Гарантираме, ще бъде доста забавно. Обратно към студиото. Така завършва предаването на празничния 6 май. Пожелавам ви спокойна вечер. Сега останете с нашата програма.